Чудесно. В такъв случай още веднъж да кажа добър ден и здравейте от мен, адвокат Свилена Димитрова, председателя на Българска болнична асоциация. Изключително се радвам, че сме в този момент и в това събитие, защото заедно с госпожа Мира Ганова, която е председател и ръководител на DHI клъстъра, от доста време планираме да направим нещо, събитие, което по някакъв начин да подпомогне лечебните заведения в една много сложна за нас тема, защото тя не е пряко свързана с медицинската дейност, но вменяването на задължения към лечебните заведения, свързани с киберсигурността и конкретно в здравеопазването, беше дадено като сигнал от европейските институции още преди няколко години. В последната година бяхме в преходен период и тази година вече имаме и конкретни български законодателни актове, които ни задължават да правим определени неща, да изпълняваме определени ангажименти, скрепени с определени санкции. Това беше причината, ще разберете за мен и като юрист, в тесен смисъл наистина да се амбицирам да помогнем на лечебните заведения да се ориентират с правилния партньор DHI клъстъра. Мира ще го представи след 30 секунди. Вярвам, че след днешния ден всички, които ще участвате в този вебинар, наистина ще добиете, ще вдигнем завесата на това какво наистина всъщност лечебните заведения са длъжни и могат да направят по тази тема, за да не търпят санкции. Приключвам без повече предисловия, за да вървим напред. Наистина се надявам, тъй като и днес е денят на юриста, това да бъде един хубав момент, в който ще осветлим неюристи по темата за това какво закона изисква от тях. И съответно пък вече с помощта на няколко много силни членове на DHI клъстъра да видим наистина и какво технологично може да се направи, така че да не бъдем уязвими и да не станем жертва на киберпрестъпления. Давам думата на Мира Ганова. Благодаря ти много, Свилена. Първо да честитя официално празника. Извини ме, че по-рано не ти го честитих, но специално за теб и адвокат Ушева пожелавам ви много успехи и все толкова да подпомагате по вашия специфичен юридически начин здравната система и всички нас като част от нея и като граждани и като заинтересовани страни. И нека, ако имаме други адвокати в аудиторията, да се чувстват също поздравени. Наистина много е важно да работим заедно и да вървим заедно напред. Искам също така да благодаря на адвокат Димитрова за това съвместно събитие. Имайте предвид, че с него поставяме началото на серия от събития, като имаме идеята да направим и офлайн такова, всъщност присъствено. Защото, както и адвокат Димитрова спомена, в февруари тази година България приведе вече в съответствие НИС-2, която е Европейската наредба за информационна сигурност. И естествено адвокат Ушева и нашите лектори след малко ще ви разкажат една идея повече за това. Аз също няма да губя много време. Само ще кажа за тези от вас, които не са запознати с дейността на DHI клъстър. Представляваме български клъстър за дигитални решения и иновации в здравеопазването. И много накратко мога да кажа, че ние се опитваме да направим един устойчив мост между клиничната и технологичната среда и сфера, заедно с експертите и заинтересованите страни, които са ангажирани в сектора на здравеопазване. Така че заедно да направим дигиталната трансформация в българското здравеопазване възможна, а самата ни здравна система да бъде по-устойчива, по-ефективна и основана на реални данни и прилежно законодателство, което да може съответно да подпомага както медицинската клиничната дейност, така и отговорните лица, визирам лекарите, заети именно в тази дейност. Именно за това с
Българската болнична асоциация решихме да направим заедно това събитие, защото киберсигурността и информационната сигурност в лечебните заведения вече не е просто IT прищявка, а вече е въпрос на отговорност и създаване на доверие, създаване на условия за непрекъсваемост на клиничната дейност и повишаване на нейното качество. И отново пак ще спомена, въпрос е и на доверие между лечебните заведения и ползвателите на медицински услуги. За лечебните заведения в днешно време работят вече в условия на все по-ускоряваща се дигитализация и внедряване на различни системи. Обаче, за съжаление, това се случва в една фрагментирана среда, което пък прави тези лечебни заведения и лекарите, които работят в тях, доста по-уязвими, но и същевременно с повече вменени отговорности. Именно в тази връзка ние с колегите от Болничната асоциация бихме искали с този вебинар да поставим началото и една първа стъпка на една обща рамка за това какво представлява информационната сигурност за лечебните заведения и как с лесни стъпки те да започнат привеждането в съответствие на различните наредби и приложенията на тези наредби в действие. Днес адвокат Ушева от Българската болнична асоциация ще ни разкаже за правната юридическата рамка на НИС-2 и как тя трябва да бъде транспонирана реално в лечебните заведения. След нея Виктор Славчев, следващия ни лектор, изпълнителен директор на Мнемоника, компания, която се занимава с киберсигурност и част от нашата организация, ще разкаже пък как на практика изглежда привеждането на тази наредба като реални решения в лечебните заведения. Лекцията ще бъде последвана от друг наш член, Красимир Коцев, изпълнителен директор на SoulCyber, който пък ще поговори малко за уязвимостите и пробивите, които могат да се случват в лечебните заведения и как бързо и лесно да се справяме с тях. И ще завършим нашия вебинар с една интересна лекция от следващия ни лектор, Калин Цанов, който е изпълнителен директор на Българското дружество Верейн, което по своята същност е швейцарска компания и аз ще бъда така, много ще се радвам Калин да сподели опита от това какво се случва в лечебните заведения в Швейцария и как там реално работят за оптимизация на информационната сигурност. Много благодаря на всички. Виждам, че докато аз говорих, влязаха още 4 човека, така че имаме почти 80 човека в залата. И пожелавам на всички успех, като ако имате въпроси, Лия, в чата ли, как задават? В чата и в Q&A секцията. Може да задавате в Q&A секция, има и също така в чата, като в края на събитието ще бъдете unmute-нати, в смисъл ще бъде разрешено да имаме интеракция, за да може да зададете всички въпроси, които са се появили по време на презентациите. Презентациите няма да бъдат дълги, няма да ви оттекчаваме прекалено много, изключително фокусирано и приложно събитие ще направим, вярвам, днес заедно. Благодаря ви. Не беше лошо да ти дам думата, Вихрене. Криси, извинявай. Криси, да. Криси, можеш да шернеш екрана и да започнеш с твоята презентация. Благодаря ти. Здравейте на всички, аз съм Кристина Ушева. Виждате ли презентацията? Виждаме. И я виждаме на голям екран. Добре, благодаря и на Мира и на адвокат Димитрова, както за поканата, така и за честта да бъда част от този вебинар. Мира вече засегна колко е важна темата за киберсигурността. Тя вече не е само технически въпрос. Тя днес е пряко свързана с правни задължения, управленска отговорност и реални рискове за субектите, които попадат в обхвата на закона. Когато говорим за лечебни заведения, темата става значително по-сериозна. Там една кибератака всъщност не е просто загуба или изтичане на данни. Една успешна кибератака може да доведе до забавяне или спиране на медицинска услуга. Това означава засягане на електронни здравни досиета, невъзможност да се видят лабораторни резултати или изобщо да се назначат такива. Може да се доведе и до компрометиране на апаратура, особено образна диагностика, като всички те създават възможен риск за здравето и живота на пациентите.
Това, разбира се, води и до невъзможност за своевременно оказване на медицинска помощ. Започвам с това, за да наблегнем на сериозността на темата. В следващите минути ще разгледаме и ключови елементи на новият закон за киберсигурността, за който адвокат Димитрова ви сподели. Той е обнародван в Държавен вестник през февруари тази година и с него България официално въвежда изискванията на Европейската директива за мрежова информационна сигурност МИС-2. Ще разгледам и в частност как това ще се отрази върху лечебните заведения като съществен субект, попадащ в обхвата на закона. С последните изменения, всъщност законодателя поставя значително по-високи изисквания към организациите като цяло. Искам да подчертая, че за първи път в закон се въвежда лична отговорност на управителните органи на всяка една организация, които всъщност са пряко ангажирани в процеса по осигуряване на киберсигурност в компаниите. С последните промени и динамиката, дигитализацията и зачестилите киберинциденти, обхватът на закона се разширява. В обхвата му вече попадат не 8, а 18 субекта. Всъщност едно от измененията на новият закон, приет тази година, е, че в обхвата му вече попадат всички средни и големи предприятия, упражняващи дейност в изброените в приложение 1 и приложение 2 към закона сектори, като тези сектори следва да приведат дейността си в съответствие с новите изисквания. Сега всъщност ще поговорим и за отражението на тези промени конкретно върху лечебните заведения. Ще обърна внимание на това, че лечебните заведения не са просто субект. Те са част от критичния сектор здравеопазване, което ги поставя в фокуса на регулацията като съществен субект. Включването им означава и значително повишаване на изискванията към тях по отношение на управлението, защитата на информационните системи и гарантиране на непрекъснатост на предоставените здравни услуги. Лечебните заведения като съществен субект всъщност ще подлежат на един всеобхватен, предварителен и последващ контрол от компетентните органи. Всъщност те осъществяват дейност, която има особено голяма степен на важност и критичност за обществото. Сами разбирате, че говорим за чувствителни лични данни, но и за живота и здравето на пациентите. Преди да продължа всъщност с мерките за управление на риска, които са предвидени специално в член 22 от Закона за киберсигурността, ще акцентирам на това, че киберсигурността е процес. Той не е еднократно действие и не можем да започнем и завършим с набор от документи, предвидени в закона. Необходима ви е и една техническа подкрепа и система, която е съвкупност от различни дейности, които трябва да изпълнявате и да имате, за да може да отговаряте на изискванията на закона. Сигурна съм, че и колегите след мен детайлно ще ви представят какви са необходимите технически мерки. Аз ще маркирам едни от най-важните, предвидени в закона. Вие мисля, че ги виждате всъщност и на презентацията пред вас. Това са идентифициране и оценка на риска. Първоначалният анализ всъщност е особено важен. Всеки един субект, включително и лечебните заведения, следва да започнат с един цялостен анализ на досегашните им системи и да видят къде са всъщност потенциалните пробиви и евентуално уязвимости, които имат. След което следва да изготвят ясни политики и вътрешни правила, в които да са разписани политика за информационна сигурност, вътрешни правила за работа с чувствителни данни и други. План за реакция при инциденти. Това е особено важно, тъй като следва ясно да се дефинират стъпките за действие при киберинциденти с цел минимизиране на щетите, но и най-вече бързо възстановяване, когато говорим за лечебните заведения. Всяка една забавена реакция може да има последици.
Технически мерки за защита, като това са защитни стени, криптиране и други. Няма да навлизам в подробности. Колегите след мен ще ви предоставят компетентна информация, експертна. Управление на достъп, контрол, кой и до каква степен всъщност има достъп до информация, като тук е важно да се следва един принцип – минимално необходим достъп. Колкото се може по-малко достъп до информация. Следващата мярка е всъщност архивиране и възстановяване на данни, редовно създаване на резервни копия и тестване на процесите по възстановяване на информацията. Следващата стъпка е особено важна. Тя е обучение и осведоменост на управителните органи, в това число и персонала, който е пряко ангажиран в управленския процес. Казвам особено важна стъпка, защото за нея са предвидени санкции в закона, за които ще говорим в последващите слайдове. Непрекъснат мониторинг и непрекъснато подобрение. Както казах и в началото, киберсигурността е процес. То е системи, мерки, които следва да се преглеждат и актуализират във времето. Това, което и Мира започна, киберсигурността в лечебните заведения всъщност води до непрекъсваемост на лечението, плюс защита на пациентите и ще добавя една правна съвместимост, тъй като при всяко едно задължение е ясно, че има и санкции. След мерките всъщност ще продължа с един особено важен аспект, предвиден в закона, а то е задължителното докладване на инциденти. Лечебните заведения стават обект на засилен режим на отчетност чрез задължително докладване на киберинциденти към своя секторен екип за реагиране при инциденти в строго определени срокове, които вие виждате пред вас. Какво всъщност означава значителен инцидент? Законодателят е дал определение в акта, като за такъв ще се счита този, който е причинил или е в състояние да причини сериозно оперативно смущение в услугите или финансова загуба за засегнатия субект, или е засегнал и е в състояние да засегне други физически или юридически лица, причинявайки значителни материални и нематериални вреди. Това е определението за значителен инцидент. Сроковете за реакция са кратки, което изисква всъщност и добра предварителна подготовка. Така до 24 часа лечебните заведения трябва да уведомят не само лечебните заведения, ами всеки един субект, който попада в обхвата на закона, трябва да уведоми своя секторен екип за реагиране. До 72 часа трябва да бъде дадена една предварителна оценка, в която ще трябва да се докладва какво се е случило, евентуално има ли изтичане на данни, има ли риск за системи, пациенти, юридически и физически лица и защо всъщност се е стигнало до този пробив. До един месец се предоставя и окончателен доклад, в който лечебното заведение вече трябва подробно да обясни как е станал пробивът и какви мерки са взети. Разбира се, особено важно е, че ще трябва да се предотвратят повторения. Продължавам напред, като по общо правило всяко задължение влече след себе си отговорности. Като както споменах и в началото, този път имаме една новост и тя е отговорност на управителните органи в лично качество. Това е всъщност един инструмент, предвиден в закона, който да гарантира, че ръководните и управителните органи на компаниите ще предприемат необходимите стъпки и действия, за да прилагат надлежно всички нови мерки. Това е предвидено изрично в закона, че управителните органи следва да приведат дейността си в съответствие с изискванията и да предотвратят и да направят всичко възможно да се предотвратят киберинциденти. Всъщност управителните органи са задължени на всеки 2 години, съобразно закона, да преминават през обучение за придобиване на достатъчно познания и умения,
които да им позволят да разпознават тези рискове, да ги оценяват на практика и да ги управляват. В това число са длъжни, нали, да организират и обучение на своите служители, които всъщност са пряко ангажирани в процеса. Казвам, че всяко задължение влече отговорности, защото за неизпълнението на задълженията на управителните органи, конкретно за провеждането и организирането на обучения, са предвидени санкции, които стигат до 5000 евро. Неспазването на новите изисквания може да има особено тежки финансови последици. Всъщност, санкциите за нарушение на правилата за киберсигурност достигат, както виждате и вие на екрана, достигат до 10 милиона евро или 2% от годишния оборот на една компания. Дори при по-леки нарушения глобите остават значително високи до 7 милиона евро или 1,4% от оборота на компанията. Всъщност за момента мога да ви успокоя с това, че до 1 юли тази година в закона е предвидено отложено действие, като санкциите до 1 юли, повтарям, всъщност се намаляват с 50% спрямо предвидените в закона. Дори без регулация всъщност и регулаторни санкции, реалните щети от една успешна кибератака са много по-големи, особено за лечебните заведения, където говорим за евентуално възможност за прекъсване на дейност. Да не забравяме и нарушаване на договори и загубено доверие от клиенти и партньори. Разбира се, да, сега виждайки слайда и репутационен риск. Всъщност, освен на предвидените санкции, чисто финансови, компетентните органи ще могат да прилагат и принудителни административни мерки, които всъщност ще бъдат разписани в отделна наредба. Какво предстои? Всъщност в момента имаме един закон, който транспонира директивата, но той сам по себе си не е достатъчен. Националните органи следва да създадат на първо място централен регистър на съществените и важните субекти, които са изброени в закона. Той ще ни служи като инструмент и на нас, и на органите за надзор, за планиране на проверки и отчетност за спазване на изискванията на закона и директивата. Като ще спомогне и за проследяване на подлежащите на регулация субекти. Тук искам да вмъкна нещо много важно. Нито една институция няма да уведоми организациите, субектите, които попадат в обхвата, че те всъщност попадат в него. Това означава, че всяка една организация трябва сама да разпознае дали попада в обхвата на регулацията. На следващо място следва да бъде приета и нова подзаконова нормативна уредба, която всъщност детайлно ще определи конкретните технически и организационни изисквания, с които субектите следва да се съобразяват. Този акт ще внесе повече яснота относно начина, по който трябва да се изпълняват въведените задължения и ще очертае, надяваме се, съответните механизми за контрол от страна на компетентните органи. От законово задължение за конкурентно предимство. Новият закон действително поставя ясни очаквания към субектите и управителните им органи, но изисква и конкретни действия. Считам, че организациите, които започнат на време, ще имат не само регулаторно предимство, но и реална устойчивост. Въпросът вече не е дали, а кога и как ще приведете дейността си в съответствие, за което съм сигурна, че колегите след мен ще ви запознаят детайлно и ще имате възможност да се запознаете и да ги разпознаете при евентуални киберинциденти. Много ви благодаря за вниманието и ще се радвам да обсъдим вашите въпроси, ако имате такива.
Криси, много ти благодаря за изчерпателната презентация, която направи. Аз самата се чувствам обогатена в момента с познание относно нормативната уредба. Много ясно и така постави акцентите, върху които трябва да се фокусират субектите, които подлежат на този закон, които пък в нашия случай са лечебните заведения. Аз като обобщение на това, което каза, на мен ми направи силно впечатление личната отговорност, която се вменява вече на Точно така. управителите на лечебни заведения, което до момента не беше факт в закона. Съответно се засилват изключително много мерките. И другото нещо, което исках също да акцентирам, защото лекторите след нас ще разкажат в подробно приложението, което може да се осъществи, са две неща. Едното е еволюционния процес на информационната сигурност, което не е проект, не е нещо, което има начало и край. Затова го наричам еволюционен процес, защото колкото по-бързо започнеш, толкова по-лесно напред ще адаптираш всичките не само изисквания, ами и проблеми, които изникват. Това означава, че ние всички трябва да бъдем проактивни, а не реактивни. В смисъл да взимаме превентивни мерки, а не да реагираме, когато е настъпил вече проблем. И третото нещо, и давам думата на следващия лектор, е именно финансовото измерение. Искам тук да подчертая това, което и ти каза. От една страна има финансови санкции за неизпълнение в контекста на закона и на наредбата. От друга страна обаче тежестта и финансовите загуби на едно лечебно заведение, което не бъде достатъчно съотносимо към тези мерки, които трябва да бъдат взети, могат да бъдат много по-големи. Неизпълнени клинични дейности, нереимбурсирани клинични пътеки, невъзможност за прием на пациенти. Така че всъщност от една страна имаме фиксирани процентни санкции, които ще бъдат наложени, ако не са compliant лечебните заведения, но от друга страна кибератаките крият много по-големи финансови и човешки рискове в човешки аспект за това, което се случва, така че благодаря ти, че акцентира именно върху тези неща. За мен беше удоволствие. Оставам на разположение, ако има въпроси към мен. Въпроси предлагам, може би, накрая да зададем, за да минем, тъй като ние доста са ни стегнати презентациите и ще може след това да направим една пълноценна дискусия, вярвам. Сега преминаваме към следващия ни лектор, Вихрен Славчев, който се занимава, Вихрен, няма да казвам от колко години с киберсигурност, като в последните години така си доста фокусиран върху медицинската дейност и всъщност лечебните заведения в това да подпомагаш устойчивата им киберзащита. И много ще се радваме сега да споделиш във връзка с това, което и Криси каза, новите тенденции и реално какво трябва да направят тези лечебни заведения, първо, за да са в съответствие с наредбата, но и чисто практически откъде се почва, какво се случва и какви са техните възможности, за да оперират по-лесно в средата. Благодаря, Мира. Здравейте на всички. Казвам се Вихрен Славчев. Не както Мира в началото ме представи Виктор Славчев, така че очаквам да ми купи риза малко по-късно. Въобще не е вярно. Благодаря. Аз всъщност днес ще се опитам да ви представя NIS2 от малко по-прагматична гледна точка и всъщност да ви покажа, че NIS2 е по-скоро полезна като директива и като материя, отколкото се възприема на повечето места. Надявам се, в момента вече ми виждате екрана. Виждаме го. Добре, страхотно. Това, което исках да кажа, че не случайно ние сме озаглавили презентацията си NIS2 срещу здравеопазването, тъй като на повечето от местата установихме, че всяка нова регулация се възприема като някакъв вид допълнителни задължения, допълнителна работа или всъщност поредното нещо, което ние трябва да изпълняваме, с което трябва да сме в съответствие. Аз ще се радвам, ако хората, които са тук в това събитие, онлайн събитие, дали успеят дали в чата, дали в Q&A сесията дигнат по един палец и кажат колко от тях всъщност са прочели тази наредба и всъщност колко по-скоро от IT отделите ви са се запознали с нея. Тя сама по себе си не е толкова дълга. Кристина се постара да ви я самаризира доста добре от юридическа гледна точка, но ще видите, че ако всъщност помолите хората във вашите киберотдели, IT отдели, в зависимост от това какво имате в организацията, да я прочетат, те ще установят, че
Това по-скоро е един много добър наръчник. Той е доста добре структуриран от гледна точка на точки, задължения и контроли. Най-важното контроли, които вие трябва да спазвате. Защото когато попитате един човек в киберотдела си с какво ние трябва да комплайваме и на какво трябва да се подчиняваме, за да сме изрядни, в повечето от тях ще стоят и ще се замислят. Но когато отворят наредбата и я прочетат, нали, всъщност вътре има много строго и много добре дефинирани контролите, които трябва да бъдат спазвани. Така че аз горещо препоръчвам, ако вие не сте я чели и хората ви не са я чели, просто ги помолете учтиво да я прочетат, за тях ще е само полезно и оттам ще видите как в момента ще им стане много по-ясно с точките, с които трябва да се съобразяват. Мнемоника като компания, компанията, която аз представлявам, е един от основателите на цифровия кластър в здравеопазването, за иновации в здравеопазването. Преди доста години се включихме и аз благодаря за поканата. В началото ми беше много странно ние какво ще правим сред всичките тия медицински организации, но всъщност се оказа, че ние имаме много общи точки. И днеска първото нещо, с което искам да започна, са рисковете, които всяка една медицинска организация с които ще се срещне, ако вече не сте се срещнали, разбира се. Като в повечето случаи, нали, хората казват, какво толкова ние нямаме изтичане на лични данни. Киберсигурността не е свързана само с личните данни. Да, знам, че има много пациентски данни, много данни, които са свързани с здравето на хората, но всъщност това не е най-важното. Един от основните рискове, с които всяка една организация, включително и медицинските, се срещат, е уязвимостта на системите. Системите, които вие всички ползвате. Ние работиме не само с здравеопазването, работиме с доста индустриални организации. Най-често чуваме оправданието, ние нямаме нужда да ги осъвременяваме тези системи, тъй като те са изолирани и никой няма достъп до тях. Представете си, винаги давам пример с един автоклав, който струва няколко милиона и вие сте инвестирали страшно много в него и дойде компанията, която го поддържа и трябва да го апдейтне, дойде с един непроверен флаш носител, сложи го вътре в въпросната система, той е заразен, този носител, и малко след това вече всичко спира да работи. И цялата инвестиция се обезмисля. Така че уязвимата инфраструктура, която всяко едно болнично или медицинско заведение притежава в момента, е едно от най-атакуваните неща. Другото, което е много, много важно, е, че не е необходимо винаги, когато настъпи пробив, вие да разберете за него. Обикновено, когато това настъпи, средното време за откриване на пробива само до преди 4-5 години беше 400 дни. В момента пробивите се откриват в рамките на месец, 30-40 дни, но си представете, някой е влязъл преди месец за вашата организация, той е имал време да свърши всичко, от което има нужда и да покрие следите си. Така че тези пробиви и тези киберинциденти се откриват доста по-късно, като основната дейност, основната цел на всичко това е свързана, че киберпрестъпниците първо са извлекли това, което им е необходимо, и второ, те са се запасили с достатъчно количество данни и информация, която да използват после. Това ние сме го написали като harvesting data тук, защото обикновено те вземат данни, благодарение на които после се искат откупи, или се вземат данни и информация за ваши достъпи и ваши имейл адреси, чрез които после се атакуват други болнични заведения. Най-често срещаният вектор на атака е когато едно болнично заведение е пробито, вижда се кои са му контрагентите и започват от името на това болнично заведение да се водят кореспонденции с другите и те по този начин стават много, много уязвими. Друг много сериозен риск, пред който всички ние ще се изправим в последно време, е свързан с така наречения квантов риск или quantum computing. Нещо, върху което това е необятна тема, но аз няма да спирам много вниманието си там. Винаги, когато зададете въпрос на вашите IT и киберотдели, криптира ли се информацията, те казват да, криптира се. Но тук много точно трябва да проверите коя информация се криптира. Тази, която е в покой, тази, която е в пренос, или тази, която всъщност е в някакъв вид дълбок архив. Обикновено информацията, която се криптира по време на пренос, е това, което използвате в последните месеци за активна комуникация, но винаги има някъде един забравен екселски файл, който стои някъде некриптиран и в него има една голяма част от съществено важна за вас информация.
А дори да е криптирано, това, което се нарича квантов риск в момента, благодарение на новите технологии, Последния имейл за обратна връзка. Ако може да съберем 2-3 тестимониала от някакви може би хора, още някой че чувам в Мира, момента. може ли да се мютнете? Много се извинявам, без да искам съм го натиснала. Не, няма проблем с това. Вече алгоритмите за криптиране вече не са достатъчни, така че да ви защитят. Съвсем скоро всички сертификати и алгоритми, които ние използваме, ще станат достатъчно уязвими, така че ние да не можем да им вярваме. Подбрал съм 2 или 3 неща, благодарение на които трябва да се замислите. Всичко останало го чухте от гледна точка на това какво наредбата ще ви накара да проверите, но да, при всички положения ще трябва да имате мониторинга, ще трябва да имате плановете за възстановяване. Сега ще вляза в малко по-технически детайли, свързани с всичко това, но минавам набързичко само през един слайд, основните неща, които са свързани от кибергледна точка с наредбата за минимални мрежови изисквания. Не знам колко от вас са запознати, но всъщност това е втора серия. До сега имаше NIS-1. NIS-1 много ясно беше очертало какво трябва да правят организациите. Във втора серия NIS-2, това, което и Кристина ви каза, разшири се скопа. Всички медицински организации на 90% попадат в този обхват, така че вие всички ще трябва да се съобразите с изискванията на тази наредба, като организации, които обработвате много чувствителна информация. От гледна точка на това, което втората серия допълни, е свързано с увеличаването на изискванията за киберсигурност. Вие трябва да обръщате много по-сериозно внимание на много контроли и да менажирате риска по правилния начин. Тук отново идват системите за постоянен мониторинг, системите за наблюдение и системите за възстановяване след инцидент. И нещо, което също е много важно в тази наредба, е свързано с това, че тези неща вече трябва да бъдат тествани. Тоест до сега всички ние на хартия казвахме, имате ли система т.е. план за възстановяване след настъпване на инцидент, всички отговарят да, там се слага един чекбокс, ама никой не го е проиграл. Така че горещо съветвам, и това е много практически съвет, когато след този вебинар, ако едно нещо трябва да запомните, това е отидете при киберотделите си и им кажете всъщност тествахме ли ние плана си за възстановяване. Може ли да ми покажете дали ние съществено можем да възстановим данните и т.е. те да са използваеми, не само на хартия да можем да ги възстановим. Имаме ли план за възстановяване при такъв инцидент? Защото ние от миналите 2 години вече участваме в много такива инциденти и помагаме на компаниите за възстановяване. Това се нарича Incident Response, когато настъпи инцидент. И вярвайте ми, в първите часове, след като инцидентът бъде открит, не когато е настъпил, той е настъпил много по-рано. И в повече случаи настъпва няколко месеца по-рано този инцидент. Но в първите часове, след като бъде открит, настъпва една невъобразима паника. Хората започват да се лутат, какво да правим, кое да спрем и обикновено първата им инстинктивна реакция е изгасете всичко. Дръпнете кабел и то да спре да работи. В една голяма част от случаите тогава се нанасят доста по-сериозни щети, тъй като пречите и на нашата работа ние да се опитаме да възстановим дори това, което е останало. Плана ви за възстановяване след инцидент е изключително важен. Това е другото нещо, което трябва да проверите на 100%. Имате ли техническите мерки, които трябва да се изпълнят 1, 2, 3 след откриването на инцидента? Имате ли мерките за комуникация? Защото всички ваши контрагенти, клиенти ще искат да знаят какво се случва. А след като няколко часа вие не сте налични, всички започват да се питат. И вместо да има спекулации, е добре да имате един много добре подготвен план, който да включва и медийна и контрагентска комуникация. Тоест вие да се обърнете към тези хора и да им кажете, станахме жертва на нещо. Видяхте всъщност сроковете за рапортуване на инцидентите. В първите 24 часа това, което трябва да направите като рапорт, в първите 72 часа предварителната оценка и в рамките на първия месец вече един подробен отчет. Много е важно, тъй като в момента все още наредбата не е ясно кое ще бъде контролиращото звено в България. Вие да знаете на кого да рапортувате и как да го рапортувате този инцидент. Очаква се Министерството на електронното управление да бъде органа, който ще контролира изпълнението, но ГДБОП и нейния киберотдел винаги е
организацията, на която вие трябва да подадете сигнал, че сте жертва на киберинцидент. Много голяма част от хората се страхуват от това нещо, но то е само във ваша полза. Когато покажете, че сте взели всички необходими мерки и вече вие сте жертва на инцидента, тогава всички тръгват да работят заедно с вас и да ви защитават, не да ви търсят отговорност и да ви сочат с пръст. Затова е много важно да ги запомните тия срокове за рапортуване на инцидентите. За хората, които представляват медицинските организации, вменяването на лична отговорност, вече финансовата лична отговорност е съществена. И ако не сте минали през това, което също чухте от Кристина за обучението, за правилната подготовка на персонала, включително и на висшия мениджмънт, тогава ви не сте си свършили до края работата. На глобите няма да се спирам. Да, те ги изравниха с тези, които бяха по GDPR, 10-20 милиона, в зависимост от това, което свързан с глобалния оборот на вашата организация. Какво съм подготвил в рамките на следващия ни слайд? Това е свързано с така наречената пътна карта, за да постигнете съвместимост с NIS2. Всичко започва с анализ. Тоест, идентифицирайте си слабостите. В терминологията на NIS2 това отново се нарича gap анализ, т.е. установяваме вие къде сте и съответно къде трябва да бъдете съобразно контролите. И точно това, което ви казах, че в наредбата са описани контролите, по които трябва да се следят нещата и да се вижда вие дали сте взели необходимите мерки, по този начин и върви анализа. Съобразно контрола 1, която разбира се е много разклонена надолу, взели ли сте необходимите мерки? Контрола 2, изпълнили ли сме това? Така че без въпросната стъпка 1 за идентифициране на слабостите чрез направения анализ, няма как да продължите напред. Всичко останало би било такива спорадични мерки, които няма да покрият в цялост една организация. След като бъде направен анализа и бъдат открити слабостите и несъответствията, това, което идва на следващ план е митигиране на заплахите, т.е. ние да можем да се справим с откритите заплахи, на които бихме могли да бъдем изложени. Една част от тези мерки включват откриването на така наречената повърхностна атака, т.е. колко от вашите ресурси са изложени в публичния свят. В повърхността на атака могат да бъдат уебсайтовете ви, публични системи, през които хората се регистрират, системи за интеракция с клиентите. Но това е много важно, тъй като това е лицето, което обикновено бива атакувано. Когато се открие тази повърхностна атака, съответно се идентифицират векторите на атака. По какъв начин различните части от тази повърхност могат да бъдат атакувани? Когато вие имате един уебсайт, обикновено давам като пример, вектор на атака може да бъде неосъвременен код на този уебсайт. Използва се определен софтуерен модул. Този софтуерен модул, както обикновено се случва, е изоставен, т.е. скоро не е апдейтван и съответно вектора на атака е свързан с уязвимости, които са на неапдейтвания софтуер. Вектор на атака е електронната ви поща, вектор на атака съответно могат да бъдат системите, през които пациентите качват информация при вас, лични данни, съответно амбулаторни листи, каквото друго те трябва да ви подадат данни за някакъв преглед. В тази стъпка 2, тук се имплементират откриват се допълнително техническите средства, които трябва да бъдат внедрени в тази организация. Като част от техническите средства, но не само, са свързани с периметралната ви защита, т.е. защитаваме организацията отвън навътре. Така наречените защитни стени или фаерволи, както сте ги чували. Тези фаерволи вече не е достатъчно да бъдат нещо, което ви е дадено от телекома или от организацията, с която ви осигурява интернет достъпа. За съжаление сме свидетели на доста големи организации, които са получили един рутер от някой, който им осигурява интернет и смятат, че са достатъчно защитени зад него. Има така наречените фаерволи от ново поколение, които проверяват трафика от гледна точка на вируси, от гледна точка на това дали отвънка някой от зловредно IP се опитва да ви достъпи, дали вашите служители отвътре навънка се опитват
да достъпят такива системи, IP адреси, или веб страници, които не са достатъчно подходящи. Периметралната защита е едно. Друго, което е отвътре навън, е системите за превенция на изтичане на информацията, така наречените DLP системи. Т.е. следи се някой да не се опитва да изпрати навънка голямо количество егенета, резултати от образна диагностика, амбулаторни листи, прегледи, всичко това се настройва като политики и се проверява дали някой се опитва да изнесе навънка такава чувствителна информация. Третите системи, които са задължителни да бъдат ползвани, това са системите за поведенчески анализ. Тоест, когато вашите служители се държат обикновено по един и същи начин, но точно днес те започват да се държат несвойствено, т.е. вместо да работят в 2 часа след обед, работят в 2 през нощта, това е достатъчен индикатор, че нещо не се случва. И ние, натрупвайки първоначално знанията за тях, за рутината на ежедневната им дейност, можем да кажем, че с достатъчна точност в момента има проблем с този случай. Така че поведенчески анализ също е много важен. Не на последно място в стъпка 2, това са системите, които правят така наречения Vulnerability Management. Тук ще чуете по-нататък от колегите за системи, които постоянно сканират вашите ресурси и казват: имате неапдейтвана система, имате такава, която в момента има известни уязвимости на пазара и те се използват много лесно, така че моля, поправете ги. И последното, което задължително трябва да направите, то е вменено вече и в наредбата, са независими тестове за penetration тестове. Тоест, вашите системи трябва да бъдат проверявани регулярно, като нашата препоръка е минимум веднъж на 6 месеца да бъдат правени такива проверки. Всичко, което е изложено навън, да се проверява дали може да бъде по някакъв начин компрометирано и да бъде достъпено, било то чрез ескалация на привилегии или просто чрез неправилно написан код. Само за пример ви давам отново система, която ни беше предоставена и казаха: ето ви потребителско име и парола като пациент. Влизате вътре и съответно проверете, моля, дали може да направите нещо, което е нередно. Ние влязохме с потребител и парола като пациент и се оказа, че можем да използваме експлойт, или т.е. начин за експлоатиране на уязвимост, който ни позволи да си повишим правата за достъп и да станем администратор на системата и по този начин да получим достъп отвътре до ресурси, до които нямаме нужда. Така че периметралната защита отвътре навън, отвън навътре защитата, поведенчески анализ, управление на уязвимостта и penetration тестовете са нещата в стъпка 2, които вие със сигурност трябва да може да направите и те са изискуеми по наредбата. В следващата стъпка 3 от нашата пътна карта, това, което чухте и от Кристина, трябва да имате правилните организационни мерки. Политиките и процедурите, колкото и повечето хора да смятат, че са бумащина, правилно написаните политики и процедури, които не са проформа, могат да бъдат много от помощ. Тоест, как ние резервираме информацията е едно от нещата, които трябва да направите. Как се възстановяваме след анализи, как рапортуваме и кой точно рапортува, като всяка от тези политики и процедури, които трябва да бъдат разписани, трябва да имат няколко задължителни атрибута. Кой е тригера на тази процедура? Т.е. кога ние стартираме, когато е настъпило какво се изпълнява и то трябва да бъде ясно написано какво се изпълнява, в какъв срок се изпълнява и от кого точно се изпълнява. Ако вие спазите тия 4 изисквания за всяка една от политиките и процедурите, които правите, това ще бъдат доста ясно и използваеми от вашите хора дефинирани документи, които ще им служат само като наръчник. Избягвайте да пишете документи, които са само проформа, защото някой от аудиторите ги иска да ги има и вие никога не сте ги чели. Най-простият индикатор за нещо дали работи е кога последно е отваряно. Ако никой скоро не го е чел или отварял, значи просто този документ не се използва. И съответно, другият много прост индикатор е тествали ли сте го. Аз пак да кажа, в резервираност на информацията не е проблем бакапа. Всички имат бакап. Въпросът е колко могат да направят рестор.
Защото всички са си бекапнали информацията, когато опрем до това да я възстановим, установяваме, че данните са неконсистентни, неизползваеми, пък носителя бил стар, или просто бекъпваме неща, от които вече нямаме нужда, защото системите са се променили. Така че организационните мерки са не по-малко важни от техническите ви мерки. В стъпка 4 е нещо свързано с постоянният мониторинг и наблюдение. И то вече е изискване на наредбата, като мнемоника в това отношение преди 4 години е изградила така наречен Security Operations Center или SOC. На български ми е трудно да го преведа, като център за наблюдение на киберсигурността обикновено го превеждаме това нещо. СОК-а си го представете като организацията, която вие, така както може да си аутсорснете IT дейностите върху външна компания, по същия начин може да аутсорснете и дейностите, свързани с киберсигурността върху външна компания. И това в случая може да бъде мнемоника. Това, което всъщност много искам да обърна внимание, IT не е киберсигурност. Това вече отдавна не е така. Имаме много големи организации, с които сме разговаряли и те казват, това ще го свърши нашия IT отдел. Вече това не е достатъчно. Ако вие нямате собствен киберотдел или поне един човек, който се грижи за киберсигурността ви, тук подготовката му трябва да е различна, опита му трябва да е различен, тогава вие сте незащитени. Ако вие въведете въпросният Security Operations Center, тогава стигаме до постигането на постоянното наблюдение и изпълнението на изискванията на наредбата. В няколко прости примера какво представлява един център за наблюдение на киберсигурността. Ще те помоля за една минутка, много извинявай, че сме в голямо просрочие. Приключвам. Центъра за управление на киберсигурността представлява следното нещо. Вие имате компютри, сървъри, системи, с които работите. Тези системи, освен че генерират полезни данни, те генерират и така наречените метаданни, логове. Принципа на работа е прост. Ние насочваме логовете към нашия сок. Съответно, те когато влизат вътре, има система, която върши нормализация на данните, т.е. превежда ги в вид годен за употреба, прави една корелация на данните. И ако, примерно, вашата имейл система има необичайна активност и едновременно с това сървър еди кой си има необичайна активност, ние извършваме корелацията. Т.е. свързваме ги тези неща и се вдига аларма. Когато се дигне тази аларма, тя се проверява дали в момента това е така наречен false positive, т.е. имаме реален проблем или това е нещо, което е от нормалната дейност и съответно това се разследва от така наречените SOC аналисти или хората, които разследват инцидентите. В последно време това, с което ние се занимаваме, с така наречените AI агенти, вече тази предварителна дейност не се върши от хора, а тя се върши от изкуствен интелект, т.е. цялата предварителна проверка на информация се върши от AI. Това повишава бързодействието, повишава точността и само най-сложните инциденти се разследват от хора. Когато имаме такъв инцидент, ние ви събуждаме през нощта и казваме, в момента някой се опитва да ви хакне или имате и компрометирана пощенска кутия. Но преди това ние сме взели мерки и сме изолирали вашия периметър и сме го блокирали. С събуждането мисля, че загуби хората. Представлява един сок. Не те разбрах? Казвам с информацията за събуждането през нощта, мисля, че загуби аудиторията. Да ти кажа, много са благодарни, когато ги събудим, защото казвате супер, не искахме да чакаме до сутринта. И за всичко това получавате един рапорт, т.е. един доклад, в който казва, случи се това, направихме това, моля предприемете следващите мерки. Това е от мене, благодаря ви за вниманието. Вихрене, изключително много благодарим, на много достъпен език и доста увлекателно разказа, така че сърдечно благодарим. Най-вероятно има доста въпроси, аз самата имам, но ти не ми остави време за обобщение, така че след това ще коментираме нещата, които посочи като основни стъпки, защото аз самата имам няколко въпроса, които да се отнесем към реалната дейност на лечебните заведения. А сега ми е много приятно да поканя следващия ни лектор, Красимир Коцев. SoulCyber е компания, която вече от няколко години се занимава с киберсигурност и защита на информационната сигурност и потоци в лечебни заведения, включително и с Краси, с Вихрен. Имаме различни проекти в различни лечебни заведения, включително пилотни такива, с които тестваме уязвимости. И Краси, тук, когато видяхме в презентацията на Криси и на Вихрен, че уязвимостите и
това ти да си наясно къде са те е едно от най-важните неща, всъщност да имаш това познание. Вярвам, че ти тук ще ни дадеш много ясна представа как се случва това нещо и къде са реалните пробиви, за които ние да следим и какви са механизмите всъщност ние хем да сме наясно, хем да ги предотвратяваме своевременно. Така че сцената е твоя, благодаря ти. Мира, много ти благодаря за поканата. Аз ще ви дам малко практическа демонстрация, включително и за агентите, за които Вихрен спомена, за така наречените AI конектори, с които събираме информация. Само да потвърдите, че ме чувате и че виждате презентацията ми вече. Идеално. Страхотно. Добре, първата част от моята презентация ще бъде под формата на PowerPoint, за да ви разкажа на теория нещата, с които трябва да сме в съответствие от гледна точка на технически контроли. Аз ще се фокусирам върху тази част и втората част ще бъде практическа демонстрация как да открием слабостите, разкритите системи към интернет, така наречения Attack Surface, за който Вихрен спомена. Казвам се Красимир Коцев, основател съм на SoulCyber и на Kikimora. В SoulCyber частта си сме консултантска компания, която специализира в penetration testing, red teaming, откриване на пробойни и защита на инфраструктура и приложения. В частта Kikimora сме един прекрасен инструмент, community базиран дори, който вие самите можете да използвате, за да защитите своята организация. Без да губя много повече време. извинявай, преди да продължиш, виждам Да. няколко пъти, че Иволин вдига ръка. Дали това, Иволин, е без да искате или нещо много важно искате да попитате в момента? Ще ви адмютнем за секунда, само за да ни кажете. Добре. Краси, извинявай, Всичко точно. продължавай. Няколко пъти постоянно Нямаме ми data индикира. breach. Окей, продължаваме. Добре, аз ще премина през теоретичната част малко по-кратичко. Всъщност, болничната киберсигурност вече няма граници. Ако преди време дейтата, информация, свързана с здравето на пациентите, на клинични изследвания, лабораторни резултати, ресърч дейност на големи фармацевтични компании беше ограничена регионално, то към днешна дата вече няма такова регионално ограничение. Нашите данни са в облака, намират се навсякъде, достъпни са от всяка една точка в интернет. Какво се случи 2025? Давам ви реални примери от атаки. Една от най-големите ransomware атаки се случи миналата година, която Episource Ransomware Attack се казва. Това е реална атака от 2025, в която бяха засегнати данните на 25 милиона човека. Правилно чухте, 25 милиона. Какво е особеното при тази атака? Тя не беше насочена към болниците. Тя беше насочена към third party или организации, с които болниците работят, така наречените Business Associates. Втората атака, която се случи наскоро, е към Stryker Corporation, което е отново медицинска компания, медицинска организация. Там бяха източени 50 терабайта данни и забележете, те бяха криптирани на сървъра, което означава, че те стават автоматично недостъпни за тази компания, за тази корпорация. Представете си какво са 50 терабайта данни. Това е почти цялата им информация, може би за цялата бизнес дейност, която те са развивали от началото на създаването си. Това е в най-общ план нещата, които могат да се случат с нашите данни. Ние можем да ги загубим, могат да бъдат криптирани, можем да бъдем изнудвани, т.е. наистина вече извън законовата рамка и глобите, които можем ние да понесем от съответните регулаторни органи, нещата са доста по-сериозни. В момента, включително и във войната с Иран, има засилени кибератаки към сектор здравеопазване, особено в региона, защото по този начин саботираме критичната инфраструктура, по този начин саботираме работата на болници, на лечебни заведения и на практика спираме функционирането на обществото. Какво казват регламентите, правната рамка и въобще какво трябва да има една организация, за да може да се справи с киберсигурността? Много важно Asset Inventory. Какво означава това? Да знаем къде се намират нашите IT активи и системи в организацията. Кой е техният собственик, каква информация съдържаме да държим на тях, каква е стойността на актива. Като под актив разбирайте стойността на хардуерния актив или на съответно облачното решение, плюс данните, които съхраняваме на него, плюс потенциалния риск от загуба на тези данни. Това е стойността на нашия актив. Утре, ако нещо се случи с този актив и ние не разполагаме с него, например базата ни данни с всички пациенти бъде изтрита, какво губим ние? Ще продължим ли да можем да оперираме дейността си?
Това е основният въпрос. И много важно, регулацията казва техническо лице за контакт при всеки един инцидент, потенциален или реален. Трябва да знаем кое е лицето, което отговаря за даден актив и да можем бързо да разследваме случая. Много се залага на Endpoint Security Hardening. Какво е Endpoint? От вашата перспектива, за нас Endpoint е нещо, което система, която има IP адрес и е евентуално интернет свързана. През вашата перспектива Endpoint е лаптоп, работна станция, сървър, мобилен телефон, IoT устройства. Знаете, наскоро стана много популярен случай с изтичането на видеозаписите от медицински салони и салони за красота. Това е крайна работна станция от нашата перспектива. Актив, който Имаше ние и гинекологичен кабинет, Краси. Това беше по-големия проблем. Всъщност там е наистина проблема. И за вас това е просто устройство. За нас, хакерите, това е входна точка за достъп към вашата организация. По този начин злонамерените хакери, разбира се, ние сме етични с белите шапки. Точно на ум си направихме коментар тук в офиса за това, което каза. Да, важно уточнение, но за злонамерените хакери това е входна точка, през която те източват всички данни, видяхме какво се случва, изнудват ни след това, за да получат някакъв откуп, в противен случай данните стават публични. Какво е необходимо да направим, за да защитим тези устройства? Ето виждате, тук има много устройства, за които дори не предполагаме, че те са крайни точки, IT точки в нашата инфраструктура. Това са интернет свързани хладилници, термостати, колонки, сензори, всякакъв тип медицинско оборудване, което е свързано по някакъв начин към мрежата. Всички тези неща представляват риски, са потенциална входна точка за достъп за злонамерените хакери. Какво трябва да има задължително като мерки за сигурност на всяка една работна станция? Трябва да имаме контрол на достъпа, ясно дефиниран. От една страна на ниво политики и процедури, нещо за което колегите споменаха, от друга страна технически контроли, кой на практика има достъп до тези устройства. Много важно, patch management и vulnerability management, т.е. липса на апдейти на тези устройства. Особено камери, IoT устройства, много често са единствената и най-лесната врата за достъп към вашата организация. Дори не можете да си представите колко често успяваме да проникнем в организациите през такъв тип устройства. Просто защото вие слагате една камера там, забравяте, че тя съществува. След 3 години, даже не след 3 години, след 3 седмици на тази камера вече е устарял софтуера, той има нужда от апдейт. Ако вие не го направите, game over. Хакерите влизат във вашата мрежа и имат достъп до всички ваши видеозаписи. Сигурност на интернет трафика, какъв трафик получаваме, какъв трафик изпращаме, контрол на имейлите и на файловия трансфер, изолация на мрежата чрез фаерволи, нещо, което Вихрен спомена, изпълнение на файлове. Когато ние получим един файл, отворим този файл и той е зловреден, това е една от най-често срещаните причини да станем жертва на злонамерените хакери. И криптиране на данните, нещо за което нашия последен спикър ще говори. Следващата стъпка е да направим скан, да направим реален vulnerability скан, с който ние разбираме къде се намират нашите устройства, т.е. можем да направим тази инвентаризация на устройствата, разбираме какви са техните пробойни, потенциални проблеми с конфигурации, липса на акаунти, правилно конфигурирани акаунти, липса на правилна конфигурация на файлови системи и достъп до информацията на това устройство. Чрез въпросния vulnerability скан можем да открием доста голяма част от проблемите. Cyber Threat Intelligence също доста активно се залага. Какво представлява Cyber Threat Intelligence? Ние хубаво откриваме, че имаме в нашата компания потенциално 2000 проблема. От тези 2000 проблема, мен ме интересуват тези 20 или 30 проблема, които аз трябва да отстраня днес. И кои са тези проблеми? Това са онези така наречени уязвимости, които често се експлоатират от хакерски групировки по света. Виждате една извадка долу. Andariel често атакуват фармацевтични компании. Dark Hotel често атакуват Media, Education, Military и Dirty Foxy, което е друга хакерска групировка, атакува геймблинг и криптокъренси. В случая аз от кои трябва да се пазя? Когато имам един потенциален проблем в моята инфраструктура, аз трябва да видя в моята индустрия този проблем често ли се експлоатира, от кои групировки, къде, в какъв тип болнични заведения и така нататък. Това е така наречения Cyber Threat Intelligence. Attack Surface всъщност е много важна стъпка, която е комбинация от тези неща. Когато ние направим един vulnerability scan, знаем къде и как се управляват нашите активи, анализирали сме потенциалните заплахи и активност и дейност на хакерските групировки по света
ние идентифицираме възможните полета за атака, възможните вектори за атака към нашата компания и правим така наречения attack surface, т.е. разбираме откъде и как някой може да ни пробие, съответно кои са местата, които трябва да защитим, и вместо да влагаме десетки, стотици хиляди евро в защита на ненужна защита на цялата организация, ние можем да се фокусираме върху местата, през които реално някой може да ни пробие. Какво се случва с AI? В момента аз наблюдавам един тренд. Голяма част от болничните заведения и фармацевтичните компании създават собствени приложения чрез AI, така наречените vibe-coded приложения. Тоест сяда системния администратор и с vibe coding създава едно ново прекрасно приложение, в което доктори, фармацевти, медицински сестри да имат достъп и да могат да си управляват данните. Благодарение на AI той успява да създаде това приложение в рамките на един месец и ние всички сме щастливи и казваме колко сме напреднали, вече сме технологично апгрейднати, всеки може да работи по умен начин с информацията. Какъв е проблема? Че вашия системен администратор или DevOps експерт или Compliance Officer, когато той използва vibe-coded приложения, когато той произвежда такива приложения, той не се замисли за сигурността. Тоест аз мога да построя 5 приложения в рамките на един месец и нито едно от тях няма да има нужните правила за сигурност. Всяко едно от тях ще бъде огромен потенциален вектор на атака и ще позволява на злонамерени хакери много лесно да проникнат в моята организация. Сега, за да ви дам малко практическа насока, ще сменя слайда и ще ви покажа как можете на практика вие да защитите своята организация самостоятелно. Ние разработихме един инструмент с моя екип, в който всяка една компания може самостоятелно да направи оценка на сигурността. В случая какво направих аз? Логнах се на agentic.kikimora.io. Това е платформа, която ни позволява да направим няколко неща. Сега ще ви покажа част от нещата, които аз направих и които вие можете да направите в един нормален разговор, така наречения Conversational Security. Просто си говоря с агента и той ми връща цялата необходима информация. Днес влязох и попитах. Аз съм организация в сферата на здравеопазването, имам чувствителни данни, какво трябва да направя, можеш да провериш моя риск, какви проблеми имам, откъде изтича информацията. Агента, и това не е GPT само, това не е Gemini или ChatGPT, това е наша собствена разработка, въпреки че ви изглежда по същия начин. Това нещо проверява в конкретика вашата собствена организация, свързва се към вашите системи, лаптопи, приложения, уебсайтове, имейл сервери и така нататък, GitHub, нали, за да провери софтуерния ви код и прави пълен анализ с въпросните AI конектори на цялата сигурност на вашата организация. В случая инструмента ми каза, че аз имам няколко критични проблема. Обяснява ми къде се намират тези проблеми. В случая виждате върху базата данни, върху лаптоп, върху десктоп машина, върху уебсайта. Казва какъв е проблема, свързан с всяко едно от тези открития, до какви щети може да доведе за моята организация. И ми дава абсолютно пълна разбивка, като после ми връща всъщност, тъй като HIPAA е специфичен регламент за сферата на здравеопазването, много популярна в щатите. Тъй като аз съм му задал контекст и съм казал, че съм болнична организация, той казва, освен, че имаш тези проблеми, спрямо HIPAA, ти не отговаряш на следните изисквания. Има 6 контроли, на които ти не отговаряш. Съответно си в риск и в нарушение на регулацията или на правната рамка, която е приложима за твоя сектор. Какво трябва да направим? Дава ми пълен екшън план и след това казвам, окей, аз имам нужда от репорта, искам да видя всички открития, искам да видя как те се отнасят към HIPAA. Агента ми произвежда този репорт в рамките на около 4 минути, в който аз виждам пълна разбивка на всички рискове, свързани с моята организация. Виждам как те се отнасят към HIPAA или NIS-2 или ISO 27001, по какъв начин нарушавам изискванията на стандарта и ми дава екшен план какво трябва да направя, в какъв период, за да се защитя. Тук ми дава security контроли, като обръщам внимание, че нашият софтуер е фокусиран повече върху техническата имплементация на вашите контроли. Тоест, ако ви имате някоя политика, ние няма да можем да сверим дали тя е адекватна, но ще можем да ви кажем всички security контроли и сигурността на вашите системи, как се отнасят към регламента. След което казвам, окей, аз искам да направя асесмент. Покажи ми всички IoT устройства, камери, виждаш ли някакви, които може би са проблемни при мен. Агента проверява цялата ми инфраструктура, казва, аз откривам сървъри, веб
сайтове, откривам бази данни, но не откривам никакви камери при теб. Ако открия камери, съответно ще ти кажа какви са проблемите, свързани с твоите камери и кои твои камери са уязвими и могат да бъдат пробити от злонамерените хакери. Също така обаче ми казва, че всички тези мрежи принадлежат на моята организация. Може би аз не знам за тях. Това е част от инвентаризацията. И казва, погледни отново или ми дай инструкции да сканирам във всяка една от тези мрежи, за да ти кажа допълнително дали някъде там няма камери. Също така виждам, че имаш един отворен порт, който предполага, че може би там има някакво подобно устройство, което може да е уязвимо. После аз казвам, добре, какво друго трябва да предприема, за да съм в съответствие с NIS2. Аз съм болница, давам му контекст, че аз съм болница. Прави пълна разбивка на това, което аз имам в момента като технически мерки и ми казва, спрямо NIS2, ти отговаряш на изискванията, имаш определен риск, казва ми какъв е моя в момента риск на организацията, какво трябва да направя, за да си подобря инфраструктурата, обяснявам и за incident handling, за business continuity, неща, които колегите ви споменаха, и така нататък. Т.е. давам и пълна разбивка на NIS2 и доколкото вижда, доколкото аз съм му дал достъп, как аз отговарям на въпросния стандарт. След което помолих агента да ми даде информация за всички, за целият софтуер, който се намира на моите системи, той дали е авторизиран, дали не е авторизиран, крие ли някакъв риск, има ли очевидни проблеми за сигурността, прави пълна извадка на софтуера, давам информация, че аз имам Spotify, Skype и така нататък, инструменти за отдалечен достъп, които не трябва да имам вероятно на тези системи в моето лечебно заведение. Казвам ми, че имам няколко VPN, което само по себе си представлява риск. Казвам ми, че имам софтуер за отдалечен достъп, кой има достъп до този софтуер, на коя система се намира софтуера. Тоест прави пълна разбивка на всичко, което аз имам като мерки за сигурност, конфигурация и сигурност на устройствата, на уебсайтовете ми, вътрешни приложения, API инфраструктура и каквото още се сетите, всичко, което е свързано към мрежата по някакъв начин. Към края съм на презентацията, тъй като напредваме с времето, след което аз помолих да ми направи представителна извадка спрямо медицински стандарт IEC 62443 и то направи оценка на оборудването ми, на системите ми спрямо този стандарт, приложим за сферата на здравеопазването и за медицинските заведения. Оттам нататък мога да попитам каквото още искам, всичко, което ме интересува по отношение на сигурността. Последното нещо, което го попитах е покажи ми, питах го даже преди малко, докато Вика не разказваше, покажи ми въпросния attack surface или потенциалните точки за достъп, входни точки и пробойни за моята компания. И в рамките на няколко секунди агента ми върна тази информация, каза ми всички проблеми свързани с моя вебсайт, имейл сервер, субдомейни, отворени портове, които позволяват на хакери евентуално да проникнат, какви уязвимости имам на всеки един порт и на всяко едно устройство. Цялата тази информация извади в рамките на около 20 секунди. Тъй като този инструмент е безкрайен и темата е безкрайна, аз спирам до тук. Исках само да отворя вратата за вас, да ви помогна да защитите организацията си, тъй като голяма част от вас не са технически лица, но разполагат с едно техническо лице или няколко в организацията, системен администратор, compliance officer, IT аудитор и така нататък. Вие можете самостоятелно, без демо, само с agentic.kikimora.io да проверите сигурността на цялата си организация, като обръщам внимание, че за всички вас това ще бъде безплатно. Това е community версия и можете безплатно да използвате инструмента. За да бъдем по-полезни, последното нещо, което мога да направя за вас е на този линк поемам ангажимент към всички гостуващи bit.ly/Красимир. Тук можете да си запазите 30-минутен слот с мен, с който абсолютно безплатно аз и екипа ми ще ви помогнем да направите този първоначален одит на вашата организация с въпросния инструмент, който сме направили, ще ви помогнем да го конфигурирате. Това няма да ви струва пари, ще ви струва време. Вие преценете дали си заслужава да отделите това време. Аз съм на разположение за вас. Нали, повече от това ние не можем да направим и се надявам след 4 месеца да не ми се обадите и да кажете, тук ме хакнаха, нали, ти там разказваше едни неща, моля ти се помагай. Аз мога да помогна с превенция. Благодаря за вниманието и съм отворен към въпроси след презентацията на Калин, който ще ви разкаже и за сигурност на мобилните устройства включително.
Краси, много ти благодаря. Първо да те помоля този линк да го копираш в чата. Естествено, ние ще го изпратим към всички, заедно с записа и презентацията на всички присъстващи, като разбира се, колегите от Българска болнична асоциация могат да споделят презентацията и линка за среща с теб допълнително. С последното ти заключение ми отговори на въпроса всъщност как да се ползва този инструмент и може ли да се разчита на подкрепа от ваша страна, защото ти го разказа доста, аз виждам, че той е юзер-френдли, но все пак начина, по който задаваш въпроси и структурата на това как да те гайдва Кикимора е хубаво да бъде обяснена от някой. Даже за да видиш колко съм технологичен, направо давам един линк, който хората могат да сканират, като пак казвам, това не е свързано с никакъв ангажимент от ваша страна, по-скоро искаме да помогнем. Освен време, да, времето е най-ценният ни ресурс. Ето този QR код ползвате също, за да си букнете среща с мен. Отделно аз ще предоставя и Bitly линка в чат секцията. Краси, много ти благодаря, изключително полезно. Естествено, ако всички 80 човека, които са в момента в залата, тръгнат да си букват среща с теб, не знам кога ще остане време да работиш, ама казал ще си го. Справя. Казал на дума, хвърлен камък, както се казва. Това е положението. Много ти благодаря. Много отново практичен ракурс на това, откъде идват пробивите. На всички присъстващи искам да кажа, че самата аз осъзнавам, че информацията е много комплексна, независимо, че лекторите се стремат да я предоставят по най-достъпния начин, така че всички ние, които не сме професионалисти по темата, да я разберем. Но все пак ви приветствам. Колегите от Cyber Security компаниите са отворени. Ние правим този вебинар наистина, за да подкрепим усилията на лечебните заведения да станат по-сигурни, по-устойчиви на атаки, така че може да се свързвате с болничната асоциация, с клъстъра и с отделните лектори, така че да можем наистина ви помогнем в този преход, който така или иначе трябва да направите. Сега ми е изключително приятно да премина към последния лектор с едно така забавяне, Калине, за което се извиняваме, но така рисковете на живото предаване, както се казва. Калине, ти ще ни разкажеш днес малко по-различен ракурс. Аз започнах с него и го застъпих една идея, а ти ще го доразвиеш, вярвам, доста добре. И това е за отговорността на хората, лекарите, институциите в здравния сектор. И всъщност какви са добрите примери, които ние можем да видим в една доста развита така здравна система като Швейцария. Какво можем да почерпим като опит от нея, за да пренесем в България и всъщност как ВРЕИН успява да обезпечи именно тази отговорност на лекарите в сигурна комуникация. Аз, ако имахме време, щях да разкажа точно за мейл комуникация, как ни пробиха нашия клъстър. Хем, ние сме пълни с Cyber Security компании, но ще разкажа, като приключи с твоята презентация, тази история. Защото сега ще говорим именно за комуникация, всякакъв тип и пробивите, които могат да се случат там. Благодаря ти, Мира, и благодаря, че ме поканихте на този вебинар. Да, най-вероятно вече повечето участници са отечени или стресирани, или в някаква степен объркани кое къде, как точно да се случва. Доста информация се изля, до някъде техническа, до някъде законова, задължително, на база регулаторни мерки, които са предприяти вече. Виждате ли ми екрана, защото аз не виждам какво шервам? Идеално. Чудесно. Невероятно, само ще покажа за старт една снимка. Повечето се чувстваме ето така редовно, ежедневно и ние сме така. Не се притеснявайте. Има начин заедно да се справим и да минем през всичките законови изисквания, които вече са приети. И затова аз днес ще ви разкажа. Повечето колеги, ако виждате преди мен, започнаха от първата регулация, след това постепенно започнахме с добри практики и препоръки и аз искам да завърша моята презентация и този вебинар с по-скоро абстрактно виждане как да случваме нещата и как го правим в Швейцария. Пречупвам всичко това през призмата на това, което ние сме направили и как работи в Швейцария. Няколко пъти се спомена пробиви, няколко пъти се спомена къде, кой, с какво колаборирам, с кой комуникирам, кой къде, кое е автентично, как се обменят данните и най-вече
не на последно място визия. Това е което целя да разкажа днес. Бях приготвил доста слайдове, но тъй като съм притиснат и буквално имам 10 минути, тъй като след 10 минути трябва да вляза в друга среща с борда на нашия партньор в Швейцария, за който всъщност ние правим всичките тези дейности. Но да, ще се опитам да бъда сбит и да се фокусирам само върху важните неща, които лесно биха достигнали до вас. Така, слайдът заглавен липсата на доверие вече оперативен разход. Да, така е. Доверието е нещо, което знаем всички. Трудно се гради, лесно се губи. И когато комуникираме или колаборираме с различни институции, независимо каквито и да било те, доставчици, лаборатории, пациенти, всички по веригата, когато чуем, че има пробив или нещо се е случило с личните ни данни, репутационният риск е голям. Той беше засегнат вече. От тук нататък започват неща като проверки, които трябва да се извършат ръчно, многократно, повторяемо действие, това забавя процеса. Ние трябва да доказваме целостта и произхода на данните, става все по-трудно, откъде е дошъл, кой е дошъл, как се е случил дадения инцидент. Затова всичко, което казаха колегите преди мен, е изключително полезно и важно и е насочено изцяло в защита в този случай на лекарите, тъй като лекарите, както обикновено, са тези, които носят на гръб здравната система. И слагайки им още една тежест, за която трябва да внимават в вече натовареното им ежедневие с хилядите пациенти, е нещо, което може само да забави техния процес и да наруши стандартната им работа. А тяхната основна работа е да лекуват. Ние не се интересуваме, че когато отиваме на лекар, те най-вероятно отзад имат хиляди проблеми и те са хора, трябва да се борят с поредното нещо. И затова сътрудничеството на всички между организациите и отделните единици, които колаборират, е изключително важно. А то става крехко, когато няма доверие. Съответно скъпо. И затова всичките неща, които обясняваме и ние представяме и работим вече с тях в Швейцария, са точно това. Средствата за сигурност не са разход. Те наистина трябва да се разглеждат като инвестиции. Защото са инвестиция във фирмата и операциите, които следва да правим, без да нарушава стандартното ни ежедневие и работната ни среда. Така, защо засягам темата за дигиталната идентичност? Както чухме няколко пъти, много е важно да знаем кой стои от другата страна, с кой взаимодействаме, с кой или какво. Защото не винаги може да бъде човек да стои от другата страна, може да бъде машина, всяка вид машина, всяка вид устройство. Знаейки кой стои от другата страна, на нас това ни е първата стъпка да дадем достъп до дадена информация, да бъде четена или да може да се пише някъде. В файл, в база или в каквото и да било. Това в последствие ще ни гарантира, знайки с кой колаборираме, с кой взаимодействаме, това нещо е гаранция, че данните, трябва да има и гаранция, че данните не се изменят някъде по средата, тъй като това е един от подходите, които хакерите, черните хакери, злонамерените хакери, правят. Застават по средата и започват да слушат или да променят данни. Съответно, трябва да имаме и доказателство в последствие, че ние сме изпратили съобщение, написали сме документ, написали сме епикриза, изпратили сме я правилно, тя е стигнала и записана конкретно. Тоест, в основата стои дигиталната идентичност. Тя е идентичност като всяка друга, като личната карта в джоба. Буквално. С някакво уникално ID, всеки един от нас е уникален сам по себе си. По същия начин и в дигиталния свят имаме абсолютна идентичност, която няма повторяемост, няма подобно. Защо е важно това за здравния сектор? Ами защото в здравния сектор има не само в здравния сектор, но тъй като е един от ключовите обекти и всяка една държава в здравния сектор е част от националната сигурност,
е изключително значение да бъде безопасен и сигурен, да няма прекъсваемост на услугата, да могат да се обслужват пациенти постоянно. Множество участници имаме по веригата, лечебни заведения, застрахователи, регулатори, доставчици, и те под някаква форма работят в една среда. Тази среда, всеки един от тях трябва да знае кой е съседното. Доверието, разбира се, не може да бъде нещо, на което сляпо се доверяваме, трябва да може да бъде проверявано. Това е. И така постепенно, съжалявам, може би най-вероятно бързам, прескачам и ми се струва абстрактно, но минавам директно на темата. Как го правим в Швейцария? Швейцария създават една организация преди около 20 плюс години, която решава, тя е собственост. Това е компания, която е собственост на лекарите, на всички лекари. Тази компания е натоварена с отговорността да се грижи за сигурността на предаване на данни на цялата здравна система там. Организацията, която работи, се казва HIN, Health Info Network. Тя е наш партньор, дойде при нас преди 5 години, виждайки, че процесите при тях и инструменти, които използват за последните 20 години, устаряват. И изградихме заедно план за трансформация, как те да се обновят и това да бъде постоянен процес за защита на лекарите и на пациентите, т.е. на всички по веригата. Тъй като имейла е най-често атакувания сектор, най-често атакуваното звено, започваме от там е най-просто. Имейл е все още 80% от бизнес комуникацията минава през имейл. Затова стартираме от там. Когато доктор най-просто изпраща нещо към пациент, това са лични данни и се считат за сенситивна информация. Затова ние направихме следното. Взимайки, изпращайки имейла или съобщението, данните, когато вече реферирам към съобщение, може да бъде всяко, може да бъде файл, може да бъде имейл, може да бъде всичко. Го криптираме, но както и Вихрен каза, никога не знаем как е криптирано и как пътува по мрежата, така казано. Затова имаме много прост подход, който е изключително ефективен. Взимаме даденото съобщение, данни или файл, криптираме и същевременно го разделяме. И тук на слайда дори показвам, както виждате, частичка от това съобщение го взимаме и го слагаме на сигурно място. Останалата част отново я криптираме и я изпращаме на крайния получател, който ние вече знаем. Дигиталната му идентичност и я изпращаме там. Тоест, това е ключът, с който получателят на данните, дали файл или имейл или съобщение или каквото и да било, може да отключи и да сглоби на всяко устройство съобщението или файл. Тоест, имайки ключа, ние сглабаме цялостно информацията, съобщението или файла на нашето устройство. Мобилно устройство все по-често навлизат и биват използвани дали таблети, дали телефони, без значение, така наречените Edge девайси. Съобщението се сглаба на място, на моето устройство. И в момента, в който аз изляза от съобщението или го затворя, то се дестройва, то изчезва. И за да се сглоби наново, същия този ключ трябва да бъде използван. Тоест, по този начин ние защитаваме както лекара, така и пациента. Хубавото в случая е, че това нещо може да бъде проследено, кога се е случило и може да направим отчетност и одит по веригата. Като следваща стъпка, която предприема Швейцария и болници, там те трябва да работят в една единна обща комуникационна среда. Не просто на ниво лекар, а на ниво организация. Затова създаваме така наречения криптиращ имейл сървър от следващото поколение, които използват директна комуникация помежду си през тунел. Какво значи това? Те се изграждат
тунели между всяка една точка и започват да имат структурен обмен на данни, като знаеки кой стои от другата страна и не случайно в центъра, в ядрото на всичкото това нещо е идентичността на всяка една организация. Всичко това е покрито в съответствие с нормативните изисквания на GDPR, тъй като и там има GDPR. Не се нарича GDPR, но съвпада на 90% и повече. Там са взели това решение преди 20 години, че всичките им данни на пациенти, където има лична пациентска информация, трябва да бъде криптирана. Мрежата от доверени точки, представете си, ако всяка една организация, с която работим, бива проверявана и участва в тази доверена мрежа, се изгражда една сигурна среда. Разбира се, проверката е висша форма на доверие и за това при всяка колаборация и всеки един момент, в който искаме да обменим данни, ние правим проверка дали знаеме конкретната организация или нещото, дигиталната идентичност, което стои от другата страна. Това е с цел единствено да защита лекарът на първо място, че се е свършил работата и да не мисли за поредното нещо, което трябва да внимава, пациентът, доставчика и веригата като цяло. Препускам отново по слайдовете, затова междувременно, виждайки, че закъсняваме с времето, сложих един линк. Силно препоръчвам да видите този линк, там на български е обяснено как точно го правим и какви са ползите. Това е един подкаст, едно интервю на изпълнителен директор на VRMAG, т.е. на швейцарско дружество, заедно с изпълнителен директор на HIN, Health Info Network. Това е организацията, която се грижи да защитава комуникационната среда в Швейцария. Но Калине, моля в чата да го сложиш. Направо и тук. Ще го сложа само да свърша. Секунда и обещавам да го пусна. Лия ще го пусна. Да, много благодаря. Защо се спирам основно на този слайд? Какво се случи и как го правят в Швейцария? Съм сигурен, че ние можем и ние да го направим тук. И го правим вече. Благодарение на Digital Health Innovation Cluster е една от стъпките. С партньора ни HIN, който дойде при нас и каза, хайде да видим как да се трансформираме преди 5 години, взехме решение да направим иновативен център. Какво значи иновативен център? Не случайно съм сложил като подзаглавие идея Made in България. Всъщност всичките тези дигитални решения за защита и криптиране на данните и защита на health индустрията, на здравеопазването като цяло, технически се разработват тук в България от български специалисти. Но това е процес и не е нещо, което свършва. Затова винаги започваме с едно нещо, което е ясно видимо, един процес, един инструмент, където подобряването, ползите ще са видими. Определяме правила и нужните доказателства още в началото да разберем как да го измерим, дали има резултат. Бързо правиме пилот, с който го тестваме, дали работи и какви са подобрените, за да може да го адаптираме за нуждите. Там след това го внедряваме и постепенно надграждаме. Ключовото отново е, имаме една визия, едни цели и една посока. Да, разногласие винаги има как да се случи, но в крайна сметка знаем, че имаме визия, всички заедно отговорно искаме да се трансформираме. И аз съм сигурен, че всеки един на тази среща, на този вебинар днес има визия и виждане, че може да го направим и аз знам, че е така. Имаме достатъчно специалисти, имаме достатъчно хора и не винаги, да, пари са нужни, да, финансиране е нужно, но последните години мое наблюдение е, че не само парите са нужни, те по-скоро са вторичния проблем. Първичният проблем е откъде да започнем. Как да го направим? И затова заедно с HIN ние седнахме, направихме план, видяхме, че
те трябва, тъй като са започнали този процес по осигуряване на данните си преди 20 и повече 5 години, нещо от сорта, и ние заедно с тях и с лекарите направихме този Innovation Center, където всеки месец лекари от практиката, заедно с технически лица и project менеджери, дискутираме кое би било добре да се промени и в коя посока. Дефинирайки проблема, малък проблем, тъй като с голяма крачка трудно се прогресира, но с малък проблем решаването на много малки проблеми се започва да се тича. Имах доста неща, повече бях подготвил да ви кажа, но за съжаление нямам много време, вече закъснявам доста извън дефинираното време и на другата среща ме чака, така че ще се радвам на въпроси. Силно препоръчвам, винаги имате ми контактите, ще ги намерите в презентациите, както и колегите споменаха. Отворени сме, готови сме да съдействаме, тук сме. Калине, много ти благодаря. Изключително интересно беше. Съжалявам, че се наложи да препускаш малко повече, въпреки че се събра и успя даже и чрез препускане да кажеш най-важното, което е супер. Защото пък иначе откъде знае човек, може пък да откараш 30 минути. Много ти благодаря. Искам само нещо да посоча, което с теб говорихме за аудиторията като финал и ще дам думата за въпроси, ако има такива. Това, което ние с болничната асоциация в партньорство с клъстера искаме да адресираме днес като тема към вас, е, че искаме заедно да изграждаме култура на доверие. Всъщност, нито една от сферите не може да движи в този динамичен технологичен свят самостоятелно. Ние като клъстер и като организация сме се фокусирали и сме избрали здравеопазването, защото я чувстваме близко до човека и защото тя има много сериозен социален елемент. Има много по-бързо развиващи се сектори, като финтех, като агритех и различен друг тип неща, но ние с колегите, които създадахме клъстера и хората, които днес са пред вас, имаме огромното желание да подпомогнем именно здравеопазването, защото се чувстваме силно свързани към този сектор. В този ред на мисли, наистина призовавам всеки един приоритетно да мисли за това какво можем ние да направим за него и как можем заедно да вървим напред, като много ще се позова на това, което каза, че естествено, че има нужда от финансиране, но то е вторична стъпка, защото първата стъпка е активното действие към това да започнеш с изграждане на визия. С теб си го говорихме много пъти. Цел и посока. Винаги казвам това. Цел и посока. Така че отворени сме. Всеки един, който има нужда, сме на разположение. Колеги, даваме възможност за въпроси в момент. Калин ще трябва да излезе, но аз мога да отговоря вместо тебе. Даваш ли ми креденшъл да отговарям вместо тебе на въпросите? Ти знаеш достатъчно добре, познаваш организацията. Това да благодаря и аз. Да. Само преди това да благодаря и аз от името на болничната асоциация, на презентаторите на DHI клъстера, защото наистина тази материя е далеч от обичайната дейност на лечебните заведения и за нас е много важно, че имаме партньор, с който така да предоставим бърза нове. Така че от мен само това. Не изяждам време. Успешен ден на всички. Много благодаря и аз за сътрудничеството. Ние също сме изключително благодарни, че можем да имаме такива партньорски взаимоотношения, където наистина можем реално да видим промяна, ако предприемем действия. Така че също много благодаря на болничната асоциация за подкрепата и въобще за сътрудничеството, което изградихме с тях, не само за този вебинар. Колеги, даваме възможността за Q&A. Разбира се, много пресрочихме времето, така че ние оставаме на разположение, ако няма да има въпроси, но нека да се случи с вдигане на ръка и мютване от наша страна, за да може да не става говорилня. Така че, който има желание, въпроси към лекторите ни, може да вдигне ръка и да зададе своя въпрос или пък да го напише в чата, ако е по-лесно за вас. Горе на таба има Q&A сесия, една опция да натиснете и да напишете вашите въпроси. Отделно имаме в чат до Q&A сесията, където също може да напишете
въпроси, а може и Докато да се се опитвате амютнете да директно. Да. Докато се опитвате да се ориентирате за Q&A сесията, аз искам само, не ми остана време да ви обясня защо ви показвам този инструмент и всъщност може би си мислите, че това е някаква специализирана разработка, която злонамерените хакери не могат да използват. До известен степен сте прави. Това, което ние сме направили е с цел превенция. Тоест, вие не можете да отидете и да сканирате на другарчето системите и активите. Инструмента няма да ви предостави такава информация. Но това не означава, че всяка една хакерска групировка не може да разработи самостоятелно такъв инструмент, какъвто ние сме разработили, с абсолютно същата функционалност, който обаче да бъде използван за злонамерени цели. Аз успях в рамките на 10 до 15 минути да разбера какви са всички пробойни, свързани с моя уебсайт, външни активи, работни станции, имейл настройки, политики за контрол на достъпа в рамките на 15 минути. Тоест, ако си мислите, че сте много защитени и че никой не ви вижда в интернет, нали, и си заравяме главата в пясъка като щраус, това не е така. С един такъв инструмент, една хакерска групировка може за 15 до 30 минути да събере толкова информация за вашата организация, каквато не си предполагате, дори не предполагате, че съществува и че е налична в интернет. Да. Опасни времена в общи линии ни очакват, особено с навлизането на изкуствения интелект, освен многото предпоставки за пробиви, защото хората започват да ползват най-различни системи да си билдват решения самостоятелно. Освен, че създаваме предпоставки за това да имаме доста уязвими места, всъщност и пък изкуственият интелект се обучава достатъчно добре, за да е най-добрият хакер по отношение на пробиви в системи. Така че тук наистина аз вярвам, че ще трябват консолидирани усилия на голяма група от хора и заинтересовани страни, които заедно да могат да оценяват наистина рисковете и да намират методите, с които да се ги митигират. Виждам, че нямаме към момента въпроси. Предполагам и, че доста информация ви дойде. Аз насърчавам всеки един от вас по всички възможни канали да се свържете с нас, ако имате въпроси по отношение на всичко свързано с това, което видяхте в презентациите. Може да се свържете чрез колегите от Българска болнична асоциация, които да ви адресират към нас или към съответните лектори. Може да се свържете чрез този QR код директно на имейл с нас и да ни пишете. Както вече видяхте, имате линк за среща с Кикимора и Краси, за да може да управлявате този тул, както и с останалите лектори, така че всякакви канали за достъп и връзка пък ние ви даваме, без да се притесняваме, че ще ни пробиете злонамерено. Така че насърчавам ви след този голям обем от информация, който получите, вярвам, че все още го осмисляте, да се свържете с нас, за да можем да ви подкрепим, както в това да сте достатъчно compliant, съотносими към наредбите, то така и да започнете да изграждате визията си за по-устойчива информационна сигурност. Имаме 2 въпроса в чата. Според директивата, организации с над 50 служители попадат в нея. В случай на здравно заведение с 45 служители попадат ли тогава в нея? Криси, може би е към теб този въпрос. Чувате ли? Да. По принцип, всички малки, средни и големи предприятия, съгласно Закона за счетоводството, попадат. Това означава, че трябва да отговаряте на поне 2 от 3 критерии, които са заложени в Закона за счетоводството. Те са, мисля, че са в член 19, ако в момента наизуст говоря, но мисля, че са точно там, изискванията за микро, малко, средно и голямо предприятие. Ако примерно годишния оборот на компанията плюс още един критерий го надвишавате, няма значение, че имате 49, не 50 служители. Така че преценката е съобразно закона отново. Аз съм мютната. Благодаря ти много, Криси. Реално
всички лечебни заведения и здравни организации към момента попадат под директивата и естествено са съотносими по различни критерии, които са написани в закона. Така че, естествено, за повече информация може да се свържете и с адвокат Ушева, за да разнищите темата за това кой попада и кой не попада. Краси, имаме един въпрос и към теб. Какъв модел използва Кикимора и агента Кикимора? Можеш ли да кажеш с 2-3 думи? Да, базира се модела на Gemini, като е собствена имплементация, тъй като ти можеш да ползваш само така наречения engine, т.е. ползваме готовия модел, върху който сме натренирали над 20 източника на данни в момента, включително AWS, Azure, всякакви vulnerability скенери, GitHub, GitLab, ServiceNow, Jira, над 20 агента имаме интегрирани, чрез които ние черпим данни и всъщност по-интересното е, че върху тези събрани данни правим една оценка на риска на база на дейностите на хакерските групировки по света, на база на критичността на вашите собствени активи по начина, по който те са дефинирани от вашата организация, на база на това доколко са изложени към интернет и още няколко критерия, ние правим умна оценка на риска и вместо да гледате 20 000 потенциални проблема, false positive, аларми и така нататък, ние ви даваме така наречения actionable insights, т.е. даваме ви 5-10 проблема, които обаче наистина могат да бъдат експлоатирани днес или утре в вашата конкретна организация, нали? На база на целия контекст на заплахите. Тоест, за да обобщя, ползваме ядрото на Gemini, върху който сме надградили 3 години, сме създавали платформа. Gemini е просто интерфейса, през който ние правим анализа на контекста. Благодаря ти, Краси. Доста ясно казано, но както спомена и преди малко, всъщност това, че имаме възможността да ползваме в момента изкуствен интелект, ни дава както предимство, така и ни поставя в доста по-голям риск. Именно за това, дами и господа, още в самото начало с адвокат Ушева говорихме за проактивен и реактивен модел. Всъщност много по-лесно ще се случат нещата за вас, когато предприемате мерки предварително и доста по-трудно и някой път необратимо, както пък Вихрен спомена, е възможно да се случват нещата, когато мерките са реактивни и се реагира чак когато се случи и настъпи даден инцидент. Така че ние ви приветстваме и сме заедно в тази трансформация да изградите, така първо да отделите време, да обмислите това, което днес чухте на презентацията. Ние ще се опитаме с колегите от Болничната асоциация да поддържаме темата във времето, така че да я осмисляте все по-добре и да натрупвате все повече познания по нея. Но определено първата стъпка, както каза и Калин, последния ни лектор, е действие. Помислете и ви насърчаваме да предприемете мерки, които на първо място най-вече са с осмисляне и срещи с нашите лектори, така че да разберете къде въобще се намирате в пространството. Да, Криси? Бих искала да кажа, понеже говорим за киберустойчивост, киберсигурност, AI, вече е приет всъщност и още един акт, който е законодателен акт за киберустойчивост, който предстои да бъде приет при нас до година декември 26. Тоест, ние имаме време да навлезем в киберсигурността закон, защото вече идва следващия, който също ще има ред мерки и изисквания. Той е законодателен акт за киберустойчивост. Демек приветстваш хората да не правим успоредно края на следващата година 2-3 акта, да, които вече ще затруднят много всеки един за изпълнение. Мира, само да кажа и аз, да, за Cyber Resilience, това, което Кристина казва, е много важно. Аз исках също да благодаря на аудиторията и понеже излизам да ви кажа, и виждам, че няма други въпроси, да ви кажа, че всъщност нашите контакти могат да бъдат достъпни през цифровия клъстър и през колегите там за всички, които имат нужда да се срещнат с нас, и до края на май за всички контакти, които са дошли за SOC, за Security Operations Center през клъстъра, можем да предложим специална стъпка, така че специално за вас и само за вас. Благодаря, Вихрене. Днеска вие ме изненадахте с Краси, с бонусите, които предлагате на аудиторията. Помислете си още веднъж дали и писмено да ги напиша в имейлите, които ще изпратим с колегите от асоциацията, защото връщане назад няма.
Мен не ме е страх, ще аз съм готов. Ще ги напишем, просто исках да ви кажа благодаря и успешен ден на всички. Благодаря.